Почваме нашата топка. Нашо е! Ми сме по-малки. Ай, топката е! Пускай. Няма! Стой там! Стой там! Пози, скоро. Ръка! Ай, може ръка, бе! Без ръка играем. Пази, скоро. Малкия пази. Ай, така. Бивайчка няма задам то е! Ама коля сама. Ама не чава се почуна, ама ката деца скоро вижте му пенал да не чава. Сам. А кида само се плъзне, само сама. Без качала се кидаш. Ай, Даля, Без... чао! Чао! Няма! Ема! Ама бъд скоро съм. Aba, da, като се тръня. Ех, бара чарек, ако си. О! Така перънка ни дара. Ама катар, като крила ка бара стъдик. Си тъчи ласала и васта. А? Бещо. Така, кучина. Така, кучина. Ти си радката, колята. Де на го знам? Да, му да пендом. Ти Де да знам? Ката беше се крата с някой. Ана ти болятър лява. Не. Ама де да знам, само тук и пата или нещо. Не съм брат, беше, що съм направил. Стол. Ама! Тач! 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 Тачо! Ръката, ако балиш, добре. Му да правя без ръка! Околно.